Алианс Франсез Стара Загора организира вечер на франкофонията «Изкуството среща поколенията». Целта е да се отбележи Международния ден на франкофонията. Март месец е по принцип месец на франкофонията, но деня, който е обявен от Международната общност за ден на франкофонията, е 20 март. Денят е обявен през 70-те години, поради факта, че повече от 300 милиона души от целият свят говорят френски език и имат отношение към френски език, литература и култура въобще. България е част от тази франкофонска общност, Стара Загора също, тъй като в града има изключително много хора, които владеят френски език и имат отношение към френската култура и цивилизация като цяло. Алианс Франсез е неправителствена организация, която отстоява и образованието, и културата на Франция, и обучението на френски език, както и изкуството, което знаем с големи традиции във Франция. По този повод и тази година ние организираме вечер на франкофонията в регионална библиотека Захари Княжески. Нарекли сме я срещи на поколенията, защото в тази вечер, която ще бъде под формата на концерт и театрално представление, спектакъл, ще се срещнат няколко поколения, които владеят френски език. Най-малките от тях са от 6 основно училище. В първи клас учат децата. За първи път ще излязат на сцена, те ще пеят песни и ще ни поздравят на френски език. По-голямото поколение ще бъде от езиковата гимназия Ромен Роланд в Стара Загора. Това са ученици, изучаващи френски език и занимаващи се с театър. Гимназията има много богати традиции по отношение на франкофонския театър. И сега за първи път на сцена ще видим театралната трупа на Силвия, с ръководител Силвия Дончева, която е написала и пиеса съвместно с малките актьори, които са 10 на брой. За тях ми се иска само да уточня, че тази трупа ще ни представлява в рамките на Международния европейски фестивал на франкофонските театри, който ще се проведе от 25 март в Сен-Мало, Франция. Това ще бъде премиерата им за старозагорска публика. И Надя Тончева, тя е преподавател по поп и джаз пеене от музикалното училище в Стара Загора, която ще представи песни на Едит Пиаф. Програмата продължава на 20 март, когато Стара Загора ще се включи в инициативата «Пикник Хайко». На 20-ти, на самия ден на франкофонията, пак едно събитие, организирано от Алианс Франсез, става въпрос за инициатива на Френския културен институт, която се нарича «Пикник Хайко» и представлява съвместно писане на малък стих «Хайко» на френски език от ученици, които ще го правят с помощта на учителите си и ще напишат своите произведения в Фейсбук. От 10 часа започва събитието в гимназията с преподаване на чужди езици Ромен Ролан.